Този тостер на колела на дължина се доближава до познатият ни смарт, но на широчина е два пъти по-прибран. Странично са монтирани две клапи, зад които се поставят прясно изпържени картофки или току-що изпрани и изгладени чаршафи. Ако сте си качили съответното мобилно приложение на телефона и разполагате с код за достъп, то лесно може да отворите вратичките. Автомобилът не се нуждае нито от седалка за шофьор, нито от волан или арматурно табло. Преизчислено в лева, една доставка с куриера робот излиза по-малко от десетарка. От около 2 години все повече супермаркети и ресторанти в Америка залагат на играчката от Силициевата долина. Гръбнакът на безпилотният доставчик е технологията Aurora, нещо като нервна система за автономно движещи се автомобили. Идеята за нея е на Крис Ръмсън, разработвал самостоятелно движещи се превозни средства за интернет-търсачката Google, която се харесва все повече и от други автомобилни компании. Основателите на стартъпа Nuro, Дейв Фъргюсен и Жалжун Зу, са бивши колеги на Ръмсън от Google. Nuro вече извоюва сериозни пазарни позиции в жестоката конкуренция с гигантите в бранша. Сред тях Waymo, преди години дивизията на Google за автономни автомобили, небезизвестният Uber и такси компанията на General Motors Cruise. Според Nuro все още ни е рано за напълно автономно шофиране с хора на борда. Поради тази причина калифорнийците залагат на специализирани, скромни като оборудване коли за доставка с компактни акумулатори на борда. Nuro се концентрира върху така наречената последна миля – разстоянието между любимия ви квартален ресторант, супермаркет или склад за резервни части. Днес все повече пазаруващи онлайн очакват да получат продуктите си още същия ден. Компактните автономни доставчици на Nuro се очертават като успешното технологично решение. Единственият недостатък – получателят трябва да бъде на адреса си, у дома или в офиса, за да приеме лично доставката. Все пак клиентът има възможност да следи движението на автономния автомобил в мобилното си приложение и просто трябва да го посрещне на време на тротуара. Уви, за сега роботът не може да остави поръчената от вас пица пред входната врата или да позвани на съседите. В случай, че никой не очаква Nuro, роботът куриер просто връща обратно поръчката. Auto Build. Само ние казваме цялата истина.